Какво става, хора? Аз съм Кирил Хоксбро и днес ще снимам на играта Prototype. Тя е една много готина игра. Поне мен ме кефи, де някой може да не ви кефи играта. Те просто биете хора, минавате мисии и да. Изключително забавна. Между другото, съжалявам за лага. В момента просто ми се тегли една игра и докато снимам и играя, ми лагват игрите. Но все пак ще снимам. Добре, тук ще вземе такова. И ще слуша. Бива ли толкова стекадърно? Тук направо да казвам си да вали кръвта. Гледате, ни просто разбиваме хората. Не им даваме да си отдъхнат. Така почваме да бием таксито, бой по таксито. Добре. Съжалявам за шумоленето. Просто компа ми има много вентилатори. Но те поне не загрява като лудите компове, можеш да си играеш колкото си искаш време. Аре бе. Как само мазно го бутнах. Щото съм мазен мангал. Така, бачак е джудокик. Ох, мале, какъв къмшик им изпрахме, бе. Майкъл, ние просто ги разбиваме, бе. Плос, хайде. Плос хубава кръв. Сега, ох, мале. Превърнахме се в него. Това много обичам да се превръщаме в други хора. След това просто може да се превърнем пак в прототипа и така да не ви осъзнаят. Между другото, ако някой не знае как се казваме и как се казва героят ни в играта, героят в играта се казва Алекс. Понеже аз там тук-там съм минала една-две мисийки. И да, играта страшно много ми хареса. Паркура е много як. И графиката също. Не си виждам. Сега тук се превърнахме в извънземно. Уху! Вау! Бах ти якото. Уху! Това ме прилича малко на Хълк, тъй като скачаме. На играта Хълк. Бам! Кой иска? Охо! Омага, танка нищо не ми направи. Нупски танк. Почти нищо не ми наби. Представете си. В истинския живот. One shot. Играта е много яка. Дразнич. Не ме кефи, че ми лагва. Това не ме кефи, защото ми лагва. Окей, сега пак си ставаме там, как се наричаха те, бизнесмени. Те не подозират, че сме прототипа и просто сега може да се разхождаме на воля. Белите ни очи. Белите ни очи. Окей. Майко, ние ги къртим, бе. Добре. Ние тук си ги бускаме все едно приличаме приятно пръднал в автобус. Ох, мале, как го фанах за вратлето, как ще го изям и как сега ще се превърна в него. Хубавичко превръщане. Хубавичко превръщане. Майко.
Това вече беше... Ние ги изнасили... Ние ги изнасилихме. Ма те също нас ни бият. Какво е? Това е никакъв демидж. Клипчето мисля да го направя 6 минутно сега. Затова, че... Да. Окей, аре, да почнем. Аре, още малко си обикаляме те. Ако искате още такива клипчета на прототип, или ако искате от сторито да минавам на нова игра, казвайте, ще се съглася. Да. Или просто те да си обикаляме. Може и да оправя лага някой ден. Еми да, хора, аз бях Крил Хоксбро и това беше от мен. Чао! Айде бе!